И просто пичове, аз съм Мегабеге и днес искам да ви кажа, че PewDiePie е с фейк абонати. Забележете, смисъл, сега ще го копна, да не кажете, че лъжи или нещо такова. Аре, копна го, връщам. Аре, върни, майка ти. Чакай с не знам за какво е фейк абонати, смисъл, това е много тъпо. Така, бавен ми е на интернета, съжалявам. Копиш тук е, смисъл, 238. Ще взема малко на дън, така. Вие видяхте, че и копнах абонати се, смисъл, видяхте си. Изтривам това. Само да си оправя на нещо. Така, изтривам го, ето. What the fuck? Добре, 238, тук пише. Ето, 238. 238. 614. Ще го копна, защото той е с фейк абонати. Така, връщам назад. 238. 614. Нали, пише така. Шестстотин 26. Ето, нищо не правя. В смисъл, фейк абонати. Може ли си такъв човек? В смисъл, как с фейк абонати? Много си жалък, PewDiePie, много си жалък човек. Толкова си жалък. Често показано, педерас направо. В смисъл, 626. Това е такъв обратен смисъл. Може ли так? О май гад. 632. О май гад, лоте. О май гад. Не. За какво си свейкал, ти? За какво си свейкал, ти, човек? За какво е, човек? Ай, кажи ми 636, леле. Повечето клипчето, просто иска да кажа, че той е с фейк абонати. Най-жалкия на планетата е PewDiePie, смисъл. Смисъл, вие това сващате и как ще има толкова абонати, смисъл. Това е почти целия YouTube. О май гад, няма как, смисъл. Фейк абонати, фейк. Даже знаеш какво ще направя. Неговите абонати макс да са... Той за... Не знам, смисъл... Да има... Ей толкова ще направя. Дори... Гледайте! Виждате ли какви фейк абонати? Ето това означава, че са фейк абонати. Фейк. Защо направя? 0. Ти трябва да имаш 0 абонати, педерас. 0 абонати. 0 букук. 0 бе. Жбаяк. 0. Това е клипа. Така, мерси за съба, вече имам 10 съба. Мерси много. Това бех аз. Надявам се клипа и хареса. Аз бех Мегабеге. Това беше Педераса БГ. Етос Педерас БГ. PewDiePie, Педерасчето БГ. И искам да ви кажа бай-бай, пичаги. Паш клипа. Бай-бай.